Да продължавам. До 72 килограма и половина. Червения гол. Нико Топи. Продължаваме със следва също неща в Муай Тая. Оставаме на вълна и отново битка между към Варна и Гърция. Стефан Терзиев, наш състезател, обаче от дълги години той живее в Англия, състезава се редовно, така че предполагам, че е понатрупал доста опит на международния ринг. Нека да видим неговото излизане. Има подготовка на излизането. Да, ще има една музикална изненада, може би. Супер, страхотно. Така, ето. Млад изпълнител с гайда. Много интересно излизане. Страхотно, страхотно. Добър ход. Както чувате, публиката аплодира. Все пак това е нашето състезател. Излиза в подуците на българска музика. Песен. Цялата зала запя тази наистина страхотна българска песен за големия капитан Петко Войвода. Качваме килограмите. Отново се връщаме на ринга с ръкавици от 10 унци. Категорията е 72 килограма и половина. Като че ли това детско изпълнение успокои малко страстите в залата. Обедини ги бих казал. За сега поне. Браво за младия изпълнител. Отлично изпълнение на капитан Петко Войвода. Статистиката му на професионалния ринг е 10 победи и 2 загуби. Има над 30 мача при аматьорите. С личното тегло 70 кг. Моля, приветствайте Стефан Терзиев! Така интересна среща ни очаква. Както и ти каза Стефан Терзиев, който дълго време тренира и се състезава с Великобритания с 10 победи. Така, доста 30 аматьорски матча, европейски шампион Бокайно, както чухме. Не е така за случайно неговия съперник. 11-2 като статистика, което е много добро. Аз знам, че той е албанец, живееш в Гърция. Така, моите наблюдения върху албанските състезатели, че те са много корави. Не блестят особено с техника, но са много мъжки момчета и се раздават до край. Така че очаквам един много здрав сблъсък. Така, интересен прякор или прозвище на гърка Синия Дракон, който е печелил титлата и в WK, но да видим сега, добре ще ги назначавате, уважаеми зрители, в червения гъл Нико Допи от Гърция срещу Стефан Терзиев, който е и по-висок, надявам се да се възползва от така ръстовото си превъзходство. Да, както видяхме в предната среща, ръстовото превъзходство даде своето предимство, дано и тук да бъде сега, за да може нашия състезател да се поздрави с победата накрая.
почват с един клинч. Доста здрав клинч, да. В предната среща го нямаше. Тук се появява това нещо. Доста ги чаква според мен референ. Още по-рано да ги раздели. Той е в най-добра позиция, вижда най-добре, така че... Надявам се също и двамата да покажат най-доброто в Muay Thai. Второ за срещане с дясната ръка за Нико Дупи. Опитен е гъркът, личи си. Отново са в копчика. Нашия състезател изглежда така, поне на мен изглежда малко по-физически силен, да. Малко по-едър. Явно е свалял доста килограми, сега ги е възстановил след кантара. Отбелязвам, че кантара беше направен вчера сутринта, за да имат почти 36 часа състезателите да възстановят килограмите си и да се чувства в оптимална форма. Добър захват. Да, само който не е спортувал, не знае какво означава сваляне на килограми, то да, експресно бързо темпо. Ами определено може да кажа, че Стефан Терзиев така овладя инициативата, водя мача. Нека да видим как ще продължи. Те още не бързат, според мен и двамата състезатели да покажат кой какво може. Сега обисна имаше възможност да бъде контролиран. От мен Стефан трябва да включи малко лактите, все пак това основното оръжие на Muay Thai боеца. Добър хват, чисто Muay Thai прием. И сега се задоволява само, ото сега е много хубав. Отбелязвам, че това е удара, който ако получи някой тайландец е най-обидният удар, защото на нас е удара с частта от тялото, което ходи по земята. Даже се счита и за неуважение. Голяма обида. И за втори път вече, да. Да. Поплахи са опити за атака на гръцкия състезател. Много, много чисти удари с ръце. Много захват. Мисля, че нашия състезател ще приключи тази среща преди изиграването на трета рунда. Със сигурност първия рунд отива сметката на Стефан Терзиев. Това е категорично, но така да видим гърка пък дали няма да извене нещо. Да ни изненада в следващия рунд. Е възможно. Четвърта среща, уважаеми зрители на B1B Action TV от MTGP 33. Виждате сега най-интересните моменти от този първи рунд. Втората среща, стил Muay Thai, предстоят още 4 мача. И то какви? Стил K1, като последния, безспорно, е кулминацията на тази гала. Залата продължава да се пълни. Да. Че почти няма места, даже аз не виждам да има свободни места. Има и доста правостоящи, наистина, наритализира се установката. Аз чувате скандиране ЦСКА, това е защото Диан Топалски изразил своите симпатии към армейците, докато неговия опонент Дани Илиев пък е любимец на сината агитка. Лоу-кик за нашия състезател. Да, добре почна и втория рунд. Стефан Терзиев. Сега обаче виждаме гръка по-активен. Може пък да е било и тактически прием. Първия да бъде така... Ето първите така лакти във втория рунд нанесени от Стефан. Доста е зачервено лицето на гръцкия състезател. Да, хубаво прави. Държи го на дистанция. Опитва да скъси гърка. Не му позволява, поне за сега. Тежък удар има Стефан. Ето, за пореден път успя, видя, че има пропуски, пробива гарда на съперника. Виждаме, че ако Стефан се активизира с ръцете, може доста по-бързо да... Виждаме лявата подмишница, как доста така здрави лоу-кик, изпълнение от страна на Нико Дупи. Мидълкик.
и леко умората да се каже по настани, бъдки, че все още сме в средата на втория рун. Има доста време. Добре, хубав захват. Вече за трети или четвърти път пада на земята гръцкия състезател. Мисля, че Стефан се активизира тук в последните 10 секунди, усети слабост в него. Сега опит за беквис. Не се получи по най-добре начин, но... Отхлъзна се Допи. Много хубав ляв апъркът. Падна точно в целта. Да, разнообразен е Стефан Терзиев. Виждаме, че опитва да атакува по различен начин. Отново видя, че върви апърката и го използва. Сега го е притеснал въгъла. Много силен удар и мисля, че Нико Допи бе до тук. Да видим сега, мисля, почти съм сигурен, че няма да се изправи. Ай, прекрати мача. Да, отново не можахме да проследим пълен двубой. Стефан Терзиев показа, че е по-класният боец от двамата. Както предположих в края на първия рунд, че Стефан ще приключи мача преди изтичането. Напълно заслужено. Виждате част от публиката, която наистина очаква. Надявам се, че няма да има последствия от този тежък удар. Сега ще го видим, с който Стефан Терзиев приключи опитния грък Нико Допи. Има на нас е трета загуба в кариерата. Да видим сега. Опита гръка да противодейства на нашия състезател, но просто не му се получиха нещата. Мисля, че в следващата атака се стигна до... Ето тук с... Сега следете внимателно. Да, да, да. Ляво круше, мисля, че ако не се лъжа. Стефан Терзиев с нокаут! Той изненада противника си с това завъртане. Да, и абсолютно заслужено. Дали Нико Допи се още така, му се окажа медицинска помощ. Надявам се, че няма нищо сериозно. Както казах и след първия рунд, ако Стефан заработи повече с ръцата, ще прекрати мача, както се и получи. Може би е чул моето предположение. Сега минути за снимки, за спомен с неговия щаб и с, разбира се, с своя опонент. Интересното за Team Tui е, че техен състезател много скоро за участие в One Championship. В момента това е една от водещите промоции в световен мащаб. Може би най-добре платената, най-гледаната. Скоро гледах някаква статистика, че последното събитие наблюдавано от повече от 400 милиона зрители онлайн. Еми да, без коментар го оставяме. Така все пак да изпратим се повисменти и Нико Допи от Гърция, но пък овациите са за победителя Стефан Терзиев. Форматка 1, категория до 80 кг, червения ъгъл, Милош Янкович. Отново един представител на сръбската школа, той също игра на последното издание на ProFight. Да. В Дупница. И мисля, че отново срещу варенски създател, ако не се лъжа на Буил, и мисля, че беше Теодор Христов. Точно така. Теодор е един от най-добрите големите български надежди. Състезатели. Не, не, аз не мисля, че това е надежда. Той вече е доказал състезател. Да. Да. Все пак казвам, че в такава възраст, още на 19 години, има много какво да покаже. Да кажем, че Янкович тогава бе надигран от Теодор Христов. Да отбележа, че Теодор навърши миналия месец 19 години, а има страшно много опит. И много срещи, много успехи. Голямо бъдеще има пред него. Сега обаче пък друг много хора българин, Бранко Бабачев, може би няма нужда от представяне. Много опитен боец, а и килограмите вече са много 80. Вижте колко спокоен, концентриран, уравновесен излиза Бранко Бабачев. Отново под звуците на нашата традиционна музика. За втори път тази вечер явно наистина успява да надъхва състезателите. Бранко изигра преди около 20 дни 5 рундов матч във Франция за титлата на ВКУ или ВКН, не мога да се спомня.
Така че според мен е добре подготвен, не за 3 рунда, ами за 5. Червения ъгъл е изключително опитният сръбски боец, който освен в кикбокса има много участие в мачове по професионален бокс. Боец с лично тегло от 80 кг. Моля вашите аплодисменти за Милош Янкович. Да, сърбинът, ако не уважително е посрещан с усвирквания. Срещу него, синия гълнайга. Въпреки статистиката му, която не е от най-впечатляващите, не било да заблуждаваме. Както и ти каза, сръбската школа винаги трябва да се подхожда с респект. Никой състезател не трябва да бъде подценяван, защото кикбокса е един удар може да бъде фатален. А тук килограмите вече са сериозни 80. Бранко има ръстово предимство. Че нека да видим чисто спортните аргументи на чия страна ще бъдат. Начало на тази среща без проучване започва зоната. Това и очаквах и от двамата. Добре. Хубав десен в главата на Бранко. Да, добре започва Янкович. Какво се чувства? Янкович има много мачове в професионалния бок. Тук обаче много добре намери целта Бранко Бабачев. Поразклати своя съперник. Сърбина все още на краката си. Доколкото си спомням от школата на Ниш е Милош Янкович. Точно така. Бранко постепенно почва да налага своето предимство. Сега обаче Янкович кара един десен. Този етап срещата върви то за един, то за другия. Спорно до момента може би най-така спорната атрактивна среща. Предстоят на още 3, разбира се. Добро темпо. Не знам дали ще успее да издържа така и до... Леко се понамали темпото от началните 10-15 секунди. За сега Бранко... Е обладял центъра на ринга, така води двоя. Притиска съперника си. Ето отново хубав удар, който сръбският състезател сглуби леко равновесие. Вече и краката вкара в действие. Много опасни са тези така замахващи удари, ако попаднат в целта. Сега виждаме, че... Сваля ръцете, сваля, това да. Може да му изигра много лоша. Провокира шага. Бранко Бабачев. Не се хваща. Разменят си удари, да. Разменят си двамата много удари. Абсолютно еднотипни състезатели. Видно е, че Бранко е малко по-тежък, явно на кантара е свалял много повече килограми. Хубав лоу-кик. Блок. Сега го притисна в ъгъла, дали пък не подготвя някаква атака, не измъкна се тук Янкович. И двамата повече работят с ръцете. Секунди. Здрав първи рунт, определено. Да, вижда се колко е зачервено тялото на сръбски статъл, доста удари от къса в трупа. Сега с гонга буквално тръгна в атака. Неволно бе и да имаше удар след команда стоп. Първият рунт, според мен, отиде сметката на Бранко. Ще видим как ще протече втория. Да се върнем още веднъж към от хубавите атаки. Тук видяхме, че Янкович и той му пита да разнообрази атаката си.
Още една от размените, много хубаво попадението. Да, тук е инкасира тежък удар. Получи се до момента здрав сблъсък. Двама еднотипни състезатели. Да видим как ще продължат. Начало на втори рунд от тази пета среща от Muay Thai Grand Prix 33, която наблюдавате в ефира на B1B Action TV. В синия гъл Бранко Бабачев, срещу него в червения Милош Янкович. Хубав матч правят двамата. Сръбският състезател е малко по-раздвижен, но пък не е толкова силен. Мисля, че е силата на страната на Бранко. Тук и двамата сега звезда. Опит за супермен пънч. Много ниско сръбският състезател държи ръцете си, ако Бранко се умее да опита повече. Според него провокира. Не може на тези килограми да държиш ръцете си на гърдите и то в близка дистанция. Може би затишия пред буря, така налика темпото и търси така добра възможност Бранко да... Хубаво коляно. Няма нужда, да, намеси се рефера. Видно Бранко стои по-добре на ринга. Явно подготовката му за... С по-голямо самочувствие определено. Титлата преди 20 дни, така оказала влияние върху неговата физическа подготовка. Смениха си по един лоукик. Много, много сваля ръцете сръбския състезател. Да, но Бранко да се възползва от това нещо. Да... За сега поне. Много лоукик. Интересно на третия момче видим. Мисля, че сръбския състезател е много изморен. Вече. И Бранко се умее, може би ще приключи срещата. Един удар, тежък, точен. Изиграването на трита рунда. Като виждате, правилата са така доста, доста либерални, ако мога да се изкажа. Съдята почти не се намесва. Това е добрият рефер, когато не се намесва. Да, не забележим, остава двамата да решат. Сега ето добро попадение на Бранко обаче. Все пак, публиката дошла да гледа. Зрелище, абсолютно, да. И от да го прекъсват по-активен, да, ето още веднъж. Да, доста удари инкасира Янкович, явно може и да ги носи на удари. Да, мисля, че така, още няколко секунди ще изкара и този втори рунд. Да. Ще изкара рунда. Но и втория рунд отиде в сметката на Бранко. И този развой на събитията, Бранко може да не атакува, може да не изиграе по-лежерно третия рунд. Предполагам, че ще получи наставление от тъгъла си и ще се умее да спечели срещата. Отново се връщаме към тези моменти. Тук е доста комичен, би казал, момент. Срещата тук обаче е добра атака на Бранко Бабачев. Еми отвръща, така ма кази епизодични единични удари. Янкович. Не можем да му отречем, въпреки че инкасира доста. Корав е сръбският състезател. По наше му носи на бой. Да, носи на бой, да. За сметка на първия участник от Сърбия, който беше нокаутиран още в първия рунд. Да видим, сега финален трети рунд. Ще има ли промяна в тактиката или... Сега добре го засрещна. Удар в субините. А, не, чудесно. Е, това е рефера. Вижда. Прецени, че
не е нужно да бъде прекъсната. Както казах преди малко, правилата са доста либерални. Успява да възстанови малко Милош Янкович. Но Бранко продължава да върви напред. Такъв е типичен му стил. Както казваме, бавно и методично налага волята си. Ето много хубаво колено струпа. Но наистина трябва да похвалим рефера, че тук е достава доста. Разговарях с рефера преди самото събитие. Мисля, че той е бил съдия в истинското кайдно в Япония, което е най-големото спортно събитие, което се провеждаше в близките години в кикбукса и също в много други вериги. Организаторът се опитал да подсигури възможно най-доброто. И отново така много ударин касира Янкович. В средата сме вече на този последен трети рунд. Но, както и ти каза, може би пък такава е тактическата постройка на играта на Бранко. Обаче да не търси победа с нокаут, е просто не си... Той си свърши работата първите два рунда, така че тук виждаме кръв носа на Бранко. Един боец той продължава. Да, измори се, Милош Янкович, бяхте сега. Отстъпва, въпреки това опитва се да и разнообразява с комбинация. Той хубав десен крос в главата на Бранко нанесе, но не може да вървиш постоянно назад и да се опиташ да спечели срещата. Единствено, ако не се случи нещо инцидентно, някакво невероятно засрещане. Лично аз не толерирам състезатели, които вървят назад. Последни 40 секунди да видим, ще има ли някой от тях да направи финален штурм. Сега две отлични попадения на Бранко Бабачев. Но сърбина. Браво на рефера. Следи изкъсно ситуацията. Още веднъж има възможност да го довърши. Не отстъпва, да, отстъпва Милош Янкович. Ударите са тежки, особено когато си изморен. Още 15 секунди. Бранко продължава да върви напред. Явно не е била целта да стигне до нокаут. Последни удари. Край на срещата. Да, мисля, че е ясно. Все пак да чуем официалното решение. Така винаги е било интересно, когато и двамата вдигат ръце, но така се речи, че един е доста... Ами в единия случай може да дигаш ръце, че си издържал и целия да, мач. Да, явно може би това е успеха, че Милош Янкович е завършил двобоя. Мисля, че тук няма две мнения по въпроса, кой е победител. Но поздравление и за сръбския боец, все пак. Издържа. Издържа, да. Да, виждам, че се усмихват в лагера на Бранко Бабачев. Имат повод за радост, със сигурност. След секунди ще и така, победител в тази среща с единодушно решение. Бранко Бабачев! Не виждам защо сръбският състезател се чуди. Мисля, че кикбокс аргументите бяха на страната абсолютно, на Бранко Бабачев. Абсолютно, да. Добър опит за надпис в сръбския вариант, но няма как да поздрави щаба. Еми има и такива седатри, които трудно приемат загубите, независимо дали са били равностойни. Много е различно от страни, горе на ринга, от ъгъла на състезателя, от публиката. Така че за най-същата среща може да има много различни мнения. Но пък все пак, мисля, че реферите е абсолютно справедливо. За това са съдиите. Това е техната работа. Заслужен успех в визитката на 13-та победа за Бранко Бабачев. Заслужена 80 кг, 3 по 3 К1. Виждате, публиката очаква големия реванш между Дани Илиев и Диан Тополски, който се проведе само след броени минути. Преди това ни предстоят още два мача.